Една жена не може да ти даде спокойствие, ако ти й причиняваш болка и проблеми. Трябва да спреш да очакваш спокойствие от някого, когото постоянно разстройваш. Спри да казваш, че искаш спокоен човек. Ако ти самият не си лесен партньор, спри да очакваш една жена да те успокоява. Ако ти си причината, тя да е напрегната. Защото в крайна сметка спокойствието, което търсиш, не зависи от жената срещу теб, а от мъжа, който си ти във връзката. Това означава, че не можеш постоянно да създаваш напрежение и да очакваш в замяна спокойна връзка. Не можеш да отговаряш, когато ти е удобно, да игнорираш, когато ти е удобно, да си студен без причина и после да казваш «не разбирам защо тя ми прави проблеми». Не можеш да проявяваш неуважение, да си неясен в намеренията си и да очакваш тя да бъде нежна, спокойна и подкрепяща. Спокойствието във връзката не е роля, която другият трябва да изиграе, за да компенсира твоето поведение. То е резултат. Резултат от това как говориш, как действаш и как се отнасяш към човека срещу теб. Ако ти си нестабилен, връзката ще бъде нестабилна. Ако ти нараняваш, връзката ще боли. И после ще кажеш, тя е сложна, а всъщност тя реагира. Реагира на това, че не се чувства сигурна с теб. А жена, която не се чувства сигурна, не може да бъде спокойна. Това е невъзможно. Защото ти си създал среда, в която тя няма друг избор. И докато не разбереш това, ще продължаваш да мислиш, че си попаднал на грешния човек. А всъщност проблемът е просто, че ти не си бил стабилен човек за нея.